Видеоматериал номер 2. Гоши се опитва да избяга отново от нашото зорко око. С мой колега се опитваме да го хванем и да го ловим. Той ми дава знак да дойда, да отида, т.е. той не знае какво да направи. Мисля, че Бигфут ще се опита да ни издебне, т.е. Гошо. Може би трябва да заобиколим. От нашата гледна точка нищо не се вижда. Виждам само моят колега, който се опитва да го намери. Моят колега се опитва да намери животното. Ето го! Ето го! Господи, атакува ни! Не. Човек, не съм в движение. Избягай. Ох. Много се измогих.